Решил съм да си направя един склад. Напълно автоматичен склад. Въпросът е къде да бъде този склад. Решил съм да бъде тука, понеже тази е най-грозната страна на къщата. Особено и той. Те не знам. Супер грозно стои тъй. И ето и. И ето и. И ето и. Той. Нямам си на представа което е. Тъй, за да направим склада. Склад, да, звучи хубаво. Склада. Трябва да имаме сграда. Тук ще е сградата. Тук ще е сградата. Представете се в по-големи размери, естествено. И ще имаме една топла връзка с ето този блок. Ето там. Това. Тук всъщност е. Тук ще дойде, ако не се лъжа. Нивото. Чакайте. Даже по-надолу. Ето тези блокове тук, да. Точно тук ще ми е пода на топлата връзка. А това ще трябва да го сринем. За да направим склада, си изградя по-добра представа къде точно ще бъде склада. Трябва първо да знам да направя топлата връзка като че ли. После един вход. Всъщност, ако направя вход, не искам и да е много дългата с топла връзка. Може би тук някъде ще спира. Да, що не. Топлата връзка спира. Тук влизам в самия склад. И ще имам един вход за навънка, не само тук. Интересна работа. Трябва ми... Знаете ли какво ми трябва? Трябва ми малко повече планиране. И така. И тъй. Планирането е готово. Разбрахме по-точно. Аз сам си разбрах как трябва да станат работите. Обаче, знаете ли какво? Освен тази част, която не ми харесва и тези работи, които нямам си на представа за какво съм ги турил там. Забелязах едно друго нещо. Ето тия облаци. Тия облаци, те са много грозни. Те са квадратни. Аз по принцип не обичам квадратите. По-ми харесват кръглите неща. И Господ рече, нека бъде HD качество. Така, сега. Тук малко трябва само да почна да го изчистя този терен. След като го изравня терена, ще се видим пак. Знаете ли какво се мисля? Мисля се, че в тази къща ми трябва едно огледало, където постоянно да се гледам. Когато планирам работите, как стават. И там трябва да се вижда Рони Колман. Ще трябва да го направя по някакъв начин. Рони Колман. Може би и Чак Норис, да знам. Не, Чак Норис, не. Брус Ли, да, точно те. Аз съм Брус Ли на този огледал. Аз ще го измисля. И така разчистих малко място. Мисля да очистя още повече място, защото складът ще трябва да стане много голям, тъй като ще искам по един чест за абсолютно всеки айтъм. И мисля да бъде на 3 нива този чест. В смисъл какъв да имам 3 дабл чест. Един върху друг. После ще ви кажа каква е тайната. Ами да. Да започваме. Те обаче първо ще трябва да смъкна тази грозна фасада тук.
Защото нещо наистина обаче не ми харесва. Ах, тялко си омразя този шум. Добре. Почвам. Дубло планиране. Само че тук има един пропуск. Няма къде да си туря дървото. Да, ето. Много дърво, много ми харесва дървото. Само че той... ето е. О, перфектно. Така... Сега застанали сме вътре пред входа, откъдето ще почне топлата връзка към склада, естествено. Но... как да я направим? Може би ще махна тая рамка. А пък е това... това какво е? Тук е... да, ще сложа тук една рамка малка. И от тук нататък топлата връзка. Добре. Защо пилетата са надолу с главата? Тъй. Знаете ли какво реших? За сега ще го оставя така отворено и направо ще почна да работя по склада. Да, като че ли така е най-добре. Обаче за да работя по склада, първо трябва да си оставя всичките тези айтами някъде. И ще трябва да направя малко хопърс. Идеята за склада ми дойде като цяло от поговорката "не карай мързеливия на работа". Сега ще ви обясня. Ето тук ми беше стария склад. Той не че сега е най-стария ден, но за сега използвам него. Обаче много, как да ви кажа, много ми беше трудно, по-скоро мързеше ме да идвам при всеки един час да отварям, да слагам работите вътре, после да го затварям и т.н. и т.н. Представете си как е с пълен инвентори, как се сортират всички айтами. Зато и просто реших да си направя един автоматизиран склад. Като цяло, това е най-лесното решение, което може да се измисли. И така, хопърс. Тук ли беше? Не. Другата страна, да. Да, и другия проблем е, че абсолютно никога не знам кога, къде и как са ми ресурсите. Знам, че мога да си ги напиша някъде, ама да ви кажа, ето имам рез да направя. Хопър. Не. А как се прави хопър, бе? Minecraft. How to make hopper. How to make hopper. С един чест вътре. Чест. Ама разбира се. Така. Ще ми трябват екстремно много честове на мене. Толкова много, че чак ще са много. Да. Така. Сега имам две такива. И един тук. Ето още малко. Хопърс. Хопърс. Още стига толкова. Така. След като имаме хопъра,
Отиваме... Ау, ще ми трябва той. Камък ще ми трябва. Камък. Малко камък. Редстоун, такива диспенсъри имам. Това имам. Като че ли всичко имам. За сега ще сме готови напълно. Така, първо да маркираме ход 1, 2, 3. Ще го направим 3 дълъг. Да, ето го центъра. Ето центъра. Да, това ще е от тук надолу. Ще има едни стълби. Няма смисъл за стълби. Но трябва да се качим нагоре. Понеже ще имаме 3 нива с честове. 3 нива с честове. Как ще стане работата? Един чест, всъщност 1, 2 честа, 3 честа. Нали, като имаме на предвид, че тук ще има 2 дабъл по един. Като цяло е тук ще е единия дабъл чест, тук ще е втория, тук ще е третия. Той го направих, за да си придобия представа общо взето как ще изглежда вътре. Тук ще имам 2 реда hoppers. Да, 2 ще. Всъщност един ще бъде тук. Тук ще ми е стената. Той ще е стената. Тук ще ми е отвътре. А тук ще ми е втората стена. Само че с един куп нагоре тук ще е празния куп, защото ще има хопър е тук отгоре. Така. Първо да направим мястото за честовете. Мястото за честовете ще го направим с дърво. Не. Той няма ми трябва. Така. Хопър. Сега първо да направим не пък единия. Добре, ще направим първо единия. Първият чест. Системата първо ще я направим тук като за начало. И ще се видим след малко. Не! Ах да те... той всъщност е хубаво. Спестяваш ми време да чистя. Харесва ми начинът ти на мислене. Добре. Сега как беше? Един тука. Един горе. 1, 2, 3. Така. Махам тя. Слагам той и той. Опа, тук трябва още. Няма го. Що го няма?